важното. Това е, което те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер! Кампанията по директните плащания ще приключи с един месец по-рано. Това съобщи в Стара Загора служебният министър на земеделието Георги Тахов. Към момента в системата са подадени над 9000 заявления, като 7000 от тях са за площи за над 1 милион хектара. Всички наредби, които ще бъдат съотносими към кампания 24-та, в момента са на обществено обсъждане, ще бъдат обнародвани в Държавен вестник до края на месец май, което значи, че от края на месец май до 24 юни ще могат да се затварят. Не случайно казвам 24 юни, опитваме се да издърпаме кампанията с един месец по-рано от това, което беше миналото година. Миналото година срока беше 25 юли. В момента наистина искаме да издърпаме по-рано, което ще бъде добре както и за земеделските производители, така и за служителите в последствие на Държавен фонд земеделие, които ще трябва да изплащат необходимите субсидии по тези интервенции. Все по-трудно се намират асансьорни техници в Русе. Според бранша проблемът може да се задълбочи, ако продължи тенденцията да няма желаещи да се обучават на тази професия. От фирмата на Венелин Ранков се опитват от няколко месеца да намерят работници, но никой не се отзовавал. Пуснали обява, но без резултат. Търсим за първо време да има някаква степен на образование към електротехника, механика. То вече то с времето се изкарва курс за асансьорен техник, само да има желание, но тъй като гледаме желание няма много. Нуждата от асансьорни техници е много голяма, споделя Венелин, а работата се увеличавала заради нови изисквания. Сега сложихме щитове, които се изискваха. Сега този щит задължително трябва да са двама човека, защото човек не може да влезе вътре под кабината да обслужва само, докато преди, нали, може да си го дигнеш, да се навреш отдолу. Сега вече има липса голяма на кадри. В момента във фирмата му работят петима души, но търси поне още двама-трима. Сина ми почна при нас да работи. Но той е един кадър, дето не се знае във времето, кога ще се учупи, нали? Защото годините са, но много години трябва да научиш, трябва да разбираш от електротехника, механика, сега компютрите навлизат вече, трябва да разбираш от всичко, дето сега. Имало и такива, които започвали като асансьорни техници, но се отказвали по различни причини. Сигурно като дойдат, казвам, че отначало е малко, и то, нали, като влияе шахта, е мръсничко, деца вика. Хората си хвърлят буклуците там и чистачи го играем, деца вика. Не знам кой ги плаши. Маслото ли ги плаши? Работата ли ги плаши, от нагоре се качваш, мъкниш, деца вика. Като има ремонт, всичко на ръка се дига. Според Венелин може да дойде и време, когато няма да има кой да обслужва асансьорите в Русе. Ако не се случи нещо с новата паралелка, която, нали, той имаше и преди паралелка, но от тая паралелка никой не се е хванал да работи, идват и си отиваха. Друг проблем е и застаряването на професията, като немалко от работниците в бранша са на пенсионна възраст. 132 деца са регистрирани още в първите часове на отварянето на системата за електронен прием на първокласници в Разград. Тя ще бъде активна до 24 май включително. Общият брой на подлежащите на прием в 6-те градски училища деца е 315. Всяко от предвидените три класирания ще се извършва в срокове, съгласно графика на дейностите за прием в първи клас в общинските училища на територията на Разград, публикуван на официалната интернет страница на общината, секция Образование, младежки дейности и спорт. Ако детето е останало извън първо класиране, то участва със същия регистрационен номер в следващи класирания и не е необходимо да се подава ново заявление. Резултатът от всяко класиране ще бъде виден в профила на заявителя в електронната система. Припомняме, че според наредбата, водещ критерий при класирането за прием в първи клас е близостта до училището по постоянен или настоящ адрес на детето. До 19 май в Търговище се провежда 245-ият традиционен пролетен панаир.
Той бе открит днес от кмета доктор Дарин Димитров. Над 200 са фирмите, които участват в търговското изложение, алеята на занаятите и с атракциони в рамките на панаира. За жителите и гостите на града е подготвена богата културна програма. Проявите започнаха с дефиле от централния площад Свобода до изложбените зали в художествена галерия Никола Маринов. То бе предвождано от мажоретния състав и общинския духов оркестър Васил Абрашев. Продължаваме вековната традиция на търговишкия панаир, каза кмета на общината доктор Дарин Димитров. Традиция, която ни събира за 245 път. Традиция, която да пазим и да предаваме на поколенията. Впечатляващо е, че толкова време панаирът ни е част от нашата идентичност и ние се умяваме не просто да го запазим, а да го развиваме със всяка изминала година. Близо 80 са участниците в търговското изложение в художествената галерия и на откритите площи пред нея. В алеята на занаятите участват над 40 производители и още 120 фирми на панаира с атракциони за стадион Димитър Бурков. Добре дошли! Казвам на всички над 200 участници в пролетния панаир. Добре дошли! На всички гости и посетители на град Търговище. Нека следващата една седмица открие нови възможности за всички. Нека е време за намиране на нови партньори и нови съмишленици. Нека е време за радост и за много положителни емоции. Успешен и ползотворен да е за всички нас 245-я традиционен пролетен панаир Търговище. В дните до 19 май изложбените зали в галерията ще работят от 9 до 21 часа. Започна Международната академична седмица по програма Еразъм Плюс в Русенския университет. Водеща тема на събитието е дигитализацията на висшето образование в международен мащаб. В продължение на 5 дни 28 представители на 11 партньорски университета от 8 държави – Албания, Алжир, Йордания, Косово, Мексико, Молдова, Румъния и Словакия – ще споделят опит и добри практики в академичния обмен на студенти и преподаватели по програма Еразъм. През следващите дни форумът продължава с презентации и лекции на партньорите пред студенти и преподаватели в Русенския университет. Предвижда се да разгледат кампуса, музейната експозиция. Темата тази седмица е дигитализацията във висшето образование в международен мащаб. Партньорите ще бъдат запознати с възможности за дигитализация в Русенския университет, ще посетят нашето образователно пространство на бъдещето, нашият център за върхови постижения. В четвъртък предвиждаме международен обяд, в който всеки от партньорите може да представи международната си кухня. За първи път в Международната седмица по програма Еразъм в Русе участва и университет от Косово. Това е много важно за нашия университет, защото можем да си сътрудничим с други висши училища в обмена на знания и да кандидатстваме заедно по европейски проекти. Програмата Еразъм ни дава прекрасни възможности да участваме в съвместни проекти за обучение с различни университети, насочени към нашите преподаватели и студенти. Това е 8-то издание на Международната академична седмица по програма Еразъм Плюс в Русенския университет. С разнообразна програма Русе ще посрещне жителите и гостите на града по време на изложението Уикенд туризъм. Това ще бъде 19-то издание на форума, който ще се проведе между 16 и 18 май. Изложението има концепция, която следва, но всяка година се прибавя по нещо интересно, обясни заместник кмета на Русе Златомира Стефанова. Относно занаятите, които традиционно излагаме на площад Свобода,
Тази година интересът е изключително голям, както от традиционните, така и от различни нетрадиционни занаяти, също така и много производители на различни храни. Има частни ферми, има частни производители, които се интересуват и дори се наложи да върнем определена бройка, тъй като все пак площа да има някакъв капацитет. Но тази година ще имаме изложители и пред операта, т.е. заемаме целия площад. Отново ще се проведе кулинарното състезание за деца като шеф-готвачите. Тази година имаме поканени участници от 4 държави. Очакваме тази седмица да потвърдят дали всички 4 държави ще дойдат и да го направим все по-интересно. Даже мислим така да го изнесем още малко към, да речем, към Централна Европа. Защото знаете, че туризъм без кадри и без инфраструктура не можем да говорим за това. Така че това е нашата обща цел. Но ето тази година новото също е и предложението на нашата талантлива русенка Деница Филева, която пък прави мини мастър шеф. Това е едно състезание, което ще се състои на 18 май. В рамките на Уикенд Туризъм се провежда и фестивала на туристическите анимации. Тази година залагаме отново на Биг Бенд парада, защото той се превърна в традиция. Втората вечер са златните години на джаза и третата вечер за младата публика Боян Тодоров заедно с група Молец ще зарадват и по-младите русенци, така че бих искала да поканя всички да участват, да подкрепят местния бизнес. Изложението, както знаете, е изцяло безплатно, както за изложителите, така и за общините, които участват. Това е нашата цел, да се насърчава бизнеса. Очаква се на изложението да участват над 150 фирми в сферата на туризма. Утре от 10.30 часа телевизия КИС 13 ще излъчи пряко тържественото заседание на Общински съвет Търговище по случай празника на града. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!